Здравейте, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Водещия се изключва, разбира се, звука на телефона. Преди да представи своя гост. Моя гост е Иван Сотиров. Бивш заместник председател на СДС. В момента настоящ съветник от Столичния общински съвет от Сине София. И, разбира се, и старото качество, гражданското сдружение, дом, достоинство, отговорност, морал. Здравейте, господин Сотиров. Здравейте. Честит. Всъщност, я чакайте вместо да ви честитя, да ви провокирам малко. Колеги, първата снимка, ако обичате. Честит 10 ноември, господин общински съветник, да сте жив и здрав. А благодаря, но аз 10 ноември никога не съм го смятал за празник, въпреки че някои хора, така демократи, го празнуваха, защото извадени от контекста на сегашната ситуация нещата, 10 ноември в крайна сметка си беше... Вътрешно партиен преврат. То дори не вътрешно партиен преврат. БСП не може да стават преврати. Това си беше смяна от по диктовка от Москва на ръководството на партията. Винаги пък... като се обърне курса в Москва, така и с култа към личността и с Сталин, така нататък, щом се обърнат нещата в Москва, се обръщат и тук. Но пак там идеята в крайна сметка на това обръщане беше да се смени курса и на държавата, както и в Съветския съюз. И по-дълбоката идея беше ДС и номенклатурата от политическа да овладеят икономическата власт. И сега се връщат, колеги, махнете тези кадри, после ще ги покажете. Сега се връщат отново в политическата власт, техните дечица. И това е прекрасно. Следващата снимка, колеги. Нали имате още една? А! Това е една хубава закачка, защото първите... Надявам се, че наистина господин Теразиев няма тръгне да реализира безумиците, които се говорят от хора от неговия екип. Допълнителен данък за втора кола, много по-висок. Настаняване в жилище второ, ако имаш и не го обитаваш. Настаняване на разни... как беше? За да имало разнообразие, диверсите, нали така беше? Социално слаби мигранти и прочие. И ето такива веселби. Това в квартал Манастирски ливади е закачка точно с това, ако някой не е наясно. Та, какво става, господин Сотиров, всъщност? Сега, първо да се върнем на въпроса за 10 ноември, защото той е важен. И дори ваденето на ДС пред скоби малко подменя нещата, защото в крайна сметка всичко това, което се случи, а и ДС през цялото време вършила мръсната работа, това беше юмрука на партията, който трябваше да обезпечава комфорта на висшата партийна номенклатура, а БСП, това трябва много добре да се знае, защото някои хора забравили, тя си беше кастова партия. Тя беше дори по времето на Жан Виденов кастова партия. Аз ги помня как те бяха на различни касти, не си общуваха, както ние в СДС, всеки със всеки общуваше. Няма значение кой е лидер на партията, кой е редови депутат. В БСП си имаше кастово отделение. Те още се делят на партизански отряди по категории активни борци. Първа, втора, трета, пета и така нататък. Е, това беше тогава обаче. Да. Имайте преди, че те тогава дори държавна сигурност до голяма степен ги пуснаха да се спасяват поединично. Луканов, Лилов, другите стратези там, хората, които ги монтираха от Москва. Не, че Тодор Живков не беше готов да прави перестройка, но просто на Горбачов и на неговият екип идеята беше в Източна Европа да се сменят старите комунистически диктатори и да се сложат нови хора, за да прокарат как новия стана, курс. Как стана реално този преврат? В смисълто беше по ръка на Москва, разбира се. Ето, показват ни кадри от това просто от там пленум, мисля, че беше на ЦК на БКП. Разясни ли се кой каква точно роля е играл? Имаш някакви спомени? Знам, че вие сте се интересували от това, но... Значи, тези детайли не са съществени. По-важни са другите неща, които... Защото забивайки се в детайлите и в кухненските интриги вътре в партията, които не са съществени, защото важно... От дърветата спираш да виждаш гората. Разбрах ли? Да. Същественият въпрос е, че перестройката нямаше идея да се демонтира комунистическия режим, а да се трансформира властта. И това беше процес в цяла Източна Европа, който тръгна, но разбира се, в България нещата се случиха по най-лошият начин. Първо, защото ние винаги сме били най-зависими от Съветския съюз. Второто, което е в Полша, Чехия и Унгария, нямаше такъв тотален комунизъм, какъвто беше в България. Там нямаше и така национализация на средна дребна собственост, там има национализация преди най-дребната собственост. Всъщност май по-зле беше положението единствено в Румъния. Да, и не, че в България не е имало съпротива. Напротив, в България е имало съпротива за мащабите
на нашата държава, нашата съпротива е много по-твърда, дори от, и то в началото, от тази, която е било в Полша, Чехия, Унгария. Нали, ние малко развиваме един комплекс. Проблемът е, че това са все пак държави, които винаги са имали исторически сериозни западни покровители. Все пак, дори Съветският съюз, дори по времето на Сталин са се съобразявали до голяма степен и с западните си партньори. Нашата съпротива обаче не беше ли прекършена, унищожена още в началото на 50-те години? Тук беше брутално смазана съпротивата. Десетки хиляди хора избити, да не говорим. Този паметник, за който си говорим, нали, да. Мемориал на окупационната червена армия Моча, да. Всъщност е издигнат, когато е докладвано, че последните отряди на горяните и там нелегалната съпротива са смазани. 52-3 година някъде там. Тогава издигнат, но сега дали... Дали има връзка, не е. Дали има връзка с това, поне аз не мога да гарантирам, но то е очевидно е направен като, като от един България, символ... не от Съветския съюз, да си го кажем. Не, с наши пари издигнат. Не е съветски паметник, той, не е съветска собственост. Той нито е войнишки, нито издигнат, защото много се опитва да дават пример с паметник във Виена. Той се издигна там, действително има и то десетки хиляди загинали... Войници от червената армия. Той е действително войнишки паметник. Не така доминиращ, изграден си от Съветският съюз, с тяхни пари. И той действително има съвсем друг характер. Докато този паметник, който доминира в центъра на София, над всички национални символи, със лъжливото заглавие, че в Съветската армия освободителка, след като те ни окупират и ни натресоха един престъпен комунистически режим, който... провеждаше последователна политика за ликвидиране на българският национален политически елит. Идеята да се денационализира държавата, да се ликвидира. Защото ти като ликвидираш елита, ти убиваш... Ще поставите ли в Общинския съвет отново този въпрос? Ами, във всички случаи, въпреки че въпросът е в под юрисдикцията на правителството, аз многократно съм призовавал... министър-председателя, тайде сега, че минаха изборите. Надявам се, че вече страха, че ще загубят някакви гласове на хора, които страдат за паметника на Съветската армия, не съществува. И се надявам максимално бързо правителството да премахне паметника, но това, което възнамерявам и съм говорил с колегите от Синя София да направим, е, ако продължава това мутане, още на, айде на учредителната сесия, не, но на първата сесия да поставим въпрос, Общинският съвет да излезе декларация, с която да призове правителството или незабавно да премахне паметника, или да го деактува, ако толкова ги е страх, и да може Столична община да си изпълни решението да го премахне, защото сега има един формален проблем със собствеността. Този проблем е от 93-та година. Да. Въпреки че когато има политическа воля, мнозинството и в парламента, и в столичният общински съвет, и преди, и сега е на тези партии, които се клеха колко големи евроатлантици са и как ще махнат паметника, и едните и другите ги е страх. За клетвите и за реалните резултати ще поговорим малко по-късно, но сега да се върнем все пак на тези промени, които се случиха. Те се случва... На 10 ноември беше заложена една планирана трансформация. Просто видяха, че комунистическите режими банкрутираха. Това се видя и в Съветския съюз, и в всички държави от периферията. Като тяхната идея беше да се направят едно олигархично възпроизводство на системата, вече не да тази еднопартийна система, един олигархичен контрол, като те трансформират, използвайки. Знаете как започна в България още преди 10 ноември, по линия на задграничните дружества, външно-търговски дружества и така нататък, се изнесоха пари, завъртяха се на запад. О, да, това е линията на компанията. Това е майка линия... на Телерик, компанията, в която съдружник и сега. Да, тя е една от фирмите фактически. Кимкооп трейдинг и преди това Кимкооп самокооперация, основана от служители на държавна сигурност, отговарящи точно за това. Това е една от схемите. Другото, което... Източените пари от съоръжените дружества, външно-търговските, да. Подмениха, както сега, Конституцията, любима тема за отклоняване на вниманието от съществения проблем. Тогава ни вкараха, докато в Полша правеха шоковата терапия, плана Балцарович и така нататък, и преминаха към бърза трансформация на собствеността, тук в България ние се фанахме да се занимаваме с Конституцията. И приватизацията в България започна чак 90... Колеги, имаме кадри. Да. Показвайте ги. Това са големите митинги, като се започне още от ноември 89-та година. После големия си митинг на Орлов мост. После митинга след
изборите, загубата на изборите. Сега доколко беше загуба и доколко фалшификация е друга тема. Огромна човешка енергия. Огромна. Как тази енергия обаче в крайна сметка не успя да реализира мечтата за един много по-бърз и много по-справедлив преход. Ето това е. Ами най-голямата гавра и най-голямото престъпление е, че тази огромна енергия. Защото ние имахме една уникална ситуация, при която българина, тези стотици хиляди милиони хора по страната, които излезнаха или не излезнаха по площадите, но повярваха, че нещата са в тяхните ръце и че те могат да променят България. Това беше една уникална ситуация, която никой не е имал в българската история, такова масово въодушевление и вяра на хората, че могат да променят страната си. И това всичко суби, тази енергия беше използвана, за да бъде извършена тази трансформация и включително играта. Защото аз изпълнявам и от самото начало. Или Лилов и Луканов, които иначе имаха различни виждания за развитието на БСП, те бяха и в конфликти, конкуренти, но по отношение на това, че те трябва да контролират опозицията, не само СДС, всички партии, които възникваха, те правиха опити или да внедряват хора, или да ги приобщават по някакъв начин. Тръгнах още от самото начало. Петър Младенов излезна с една декларация за национално съгласие. Ако погледнете, аз бях направил една справка, те имат поне десетина такива опита, включително 97-ма година, когато комунистите бяха паднали под санитарния минимум и аз мислих, че вече тази партия няма да се върне. Ние 97-ма година, че при управлението на ОДС и мнозинството се направи една декларация за национално съгласие. И там фактически се прие, че ще гледаме напред, ще правим важните реформи. Най-важният въпрос за търсена отговорност, за грабежа, който беше направен, за престъпленията и така нататък, този въпрос остана за по-добри времена, защото тогава имахме по-важни задачи да спасяваме държавата. Но реално, значи, освен задграничните външно-търговските дружества, в вътрешен план, от началото до 95-6 година почти нямаше приватизация и преструктуриране. Те какво направиха? Трансформираха парите през Централната банка, системните банки, даваха ги на групировки и доверени лица, които седяха на 20 частни банки и понеже казвате, че те не бяха, те бяха отраслови банки, те бяха фактически държавни банки. Не. Да. Бъркате. Значи имаше и такива имаше банки, които раздробяването банка, да. Не да. Само първа. Основаха се, освен тези, които бяха държавните, се основаха и много частни банки. Интересното е, че както на държавните, така и на частните банки. Те тръгнаха с финансови къщи и така нататък. Но както на частните, така и държавните банки, като се разровим, те после се разровихме. Вие си го спомнете. Да. Вие бяхте тогава във върховете на политиката. Се оказа, че до един, шефовете им са свързани с държавна сигурност. До един. Даже и салфетката от агробизнес, какво беше там, сервитьора от Пловдив, и той беше агент на държавна сигурност. През целия преход и до ден днешен, аз 40-то народно събрание, когато комунистите скачаха, казваха СДС, ОДС, вие направихте там приватизацията, оградихте България, аз винаги съм задавал един въпрос. Кажете един от едрия бизнес, финансов, енергиен, какъвто и да е, който да не е от вашите БКП, ДС, ДКМС среди. Мълчат и се хилят. Красимир Стойчев, Ситрон. Всичките са. Всичките. До един. Чакайте, високо уважаеме господин Прокопиев, Капитал и така нататък. Всички. Сега да не изборяваме, да не пропуснем някой. Няма просто празност. Няма смисъл да се изборяваме. Като ги погледнете, едно изключение няма. Всичките си направиха схемата и целта беше да няма. И сега гадният въпрос. Източиха парите, защо бе, господин Сотиров, разгадаха си на обезпечени кредити. Защо го допуснахте? Вие бяхте тогава във върховете на СДС. Не, аз не съм бил тогава във върховете на СДС. Добре, ама все пак горната част. Господин Костов беше на върха, имаше плеяда от хора около него. Поканете го, господин Костов, говорете с него по този въпрос. Значи, аз съм бил два пъти народен представител и то, когато бяхме в опозиция. Факт, да. Това е вече след 2000-та година. Както се казва, на бодлива крава Бог рогая не дава. Да, само че тук ролята на Бог играеха други хора. Така че всичко това много е важно да се каже, като говорим и за СДС, защото битката беше Съюза на демократичните сили да бъде една контролирана от комунистите опозиция и през него
да се извърши тази трансформация, която по линия на консервативната комунистическа партия, в лошия смисъл на думата консервативна, защото се знаеше, че този индоктриниран болшевишки елит на партията няма да приеме приватизации, създаване на частна собственост. След правителството на ОДС, след като възвръщането на Сакскобургготски и така нататък, някои хора казаха, че преходът е свършил и го казаха, когато влязохме в Европейския съюз. А всъщност тази трансформация свърши ли наистина, защото аз на шега го пускам господин Терзиев, но то е показателно. Трансформираха я политическата власт, економическа, след което техните дечица и внуци се връщат отново на политическия кон и ми идват тук разни младички, няма да употребявам епитети, да ме убеждават, че това било нямало значение. Вижте, аз предупреждам от 20 години за това. Те дори да не се персонализираме с конкретният с личността на Терзиев, който няма скарите, не го познавам. Няма проблем. Аз го използвам като символ, не като друго. Мраза фиксацията в определена личност, защото така се бяга от всъщност не проблем. Аз достатъчно и в кампанията и те първо има да си говорим за и с Терзиев. Въпросът е следният, че тази схема на изпиране. Първо изпраха парите, след това се изпраха децата, защото БСП, освен Касло, тя е династична партия. Тук има едно династично възпроизводство на как старата... Как беше, предава се Копов път. Беше го казал Антон Кутев, техния виден говорител. Да, Кутев е специалист там, да. Той покръвен и Попов път. Да. Има такива теории, но както виждаме, да, има нещо. Може да се окаже, че господин Кутев е... Прав. Да, един специалист по тия въпроси. Знаете ли, тази тема е безкрайна. Преход в България все пак имаше. Въпреки... Но сега това, че минаха през София, вече да легализира този модел. Да се каже, ми това е. Край, свърши. Край, приехме го. И ето го резултата, когато легализираш един Бойко Рашков, да кажем, и го правиш част от добрите сили, човека, който говореше за бившите хора, човека, който, понеже имаше кадри от Евгения Михайлов тук, човека, който тогава в продължение на повече от денонощие, ако не сложа даже две, тормозеше Евгений Михайлов. Но не само Евгений, аз имам приятели от студентските организации, така, които са ми разказвали същите неща, които разказва Евгений Михайлов. Така, но това са факти доказани, затова ги споменавам. Та, ето, сега ще ви пусна едно кратичко откъсче от любимия борец срещу корупцията на целокупното прогресивно българско човечество от жълтите павета. Лаура Кьовеши, европейски главен прокурор, говори за провалено разследване, провалено от българската полиция, българското МВР през лятото на 2022 година. Не си спомняте кой управляваше тогава, нали? Ще ви кажа. Чак август месец правителството на Кирил Петков беше сменено, вътрешен министър беше Бойко Рашков. Кьо беше? To give you an example, in one of our investigation that was connected to a contract and it regarding a big case with more than 70 million euros as a damage, the European delegated prosecutors ordered the police to make a search. And guess what? The police officers didn't enter in all the offices in that building. They missed to go exactly in the most important... Why? Good question. Because we complained, and I understood that it's a disciplinary investigation now, but it has to be clarified. But coming back to this, I think we had today good meetings with the Prime Minister, Deputy Prime Minister, with the Minister of Justice. Това е Лаура Кьовеши, европейски главен прокурор, интервю пред Доротея Дачкова, специално за Вестник Сега. Използвам този мъничък отказ от него, не нарушавам авторските права, защото браво на колегите от Сега, браво на Доротея Дачкова, защото това е грандиозен скандал. Правителството на промяната, МВР, Бойко Рашков, проваля европейско разследване, явно е по еврофондове, за 70 милиона евро. И то как? Елементарно. Просто не прави обиск. Бойко Рашков преди изборната кампания, преди парламентарни избори, също влезна в доклад на Държавния департамент, което е много по-сериозно дори от Магнитски. Че, що не го чухме това нещо по време на кампанията? Защото от добрия отбор. Ако беше от групата на Борисов, Пеевски и така нататък. Сутрешните блоци, следобещните блоци, вечерните блоци, телевизорите, всичките щяха да говорят в един глас. Ама добре, нямате ли чувството, че Държавна сигурност отново ви запуши устите, така както беше? Вие на колко години бяхте, впрочем, на 90-та? 26-7 години. Малко по-млад от мене, значи, сте били. Съвсем малко. И сега като говорим, тия били млади политици, млади надежди, ми
те са на годините, на които беше, Бог го прости, баща ми, когато аз слезнах в политиката и тръгнахме да сваляме комунизма, те са си... И Жан Винов и Филип Димитров бяха по на 35-6 години премиери. Ще поведем във втората част с други теми, също доста интересни. Просто нямаше как да пропусна датата конкретната и също така нямаше как да пропусна и този скандал, който става вече международен. Ще продължим с избори, изводи, ще има ли си на България и как Лукойл нарушава ембаргото под погледа благ, невъзмутим, както е казал класика Иван Вазов, под погледа благ, невъзмутим на цялото правителство. Това във втората част. А сега, само за финал, че понеже ви прекъснах, как да убедим хората, че все още има надежда? Ами винаги има надежда, това е. Човек загуби ли вярата и надеждата, той представя да е как да съществува като... Все пак излязахме от един блок, макар се опитва да ни върнат. И България, и светът, и човечеството минава през много по-тежки моменти. Сега не бива ние малко с този нихилизъм и отчуване. Някой път дори кризата и тия ситуации са едно предизвикателство. Добре. И точно липсата на вяра. Липсата на вяра е най-голямото убийство. Те искаха да ни обезверят. Да ни кажат това ще бъде, така ще бъде. 70% на гласуване. Трябва да се преборим с нашото безверие. Това е най-големият национален проблем. Това е този скептицизъм. Скептицизм е някой път е хубаво нещо, но нашият крайен скептицизъм ни убива като нация и като народ. Иван Сотиров, бивш заместник-председател на СДС, в момента общински съветник от Сина София. Правим едно кратко прекъсване за актуалните новини и продължаваме във втората част.